Тия двете са еднакви, бе, ало. Има разлика. Духай! Преди да изпря. Вижте, моля ви се, с Мачо какво изместорихме Мачо повече. Компютрите му наредени, тук халбата падна, страшно. мишката, антената. Татик дизайнер. Няма кефи халва. Халбата ма падна. Как? Глазурата Къде ми. без нея, бе? Е халбата. Ето е да. халбата. Халбата разбира. Той човека като ходи на работа, това е нещо, което го крепи. Антената, Да. тук има много монитори и разни други неща. Толкова сте го направили. Тате, ти си като Това го запомнете. екземперик, Соня. Чува, брат, обади се семейство След мейзата. малко нищо не остане от него, запаметете го, моля ви се. За съжаление, обаче търсата е малко. Пич, върнах ли те? Да. Точно, точно. точно. Ще имаме сега лица, щастливи, Николай, Знаеш, глазурата е така. жената. Не стана глазурата, трябва да стане. Основният фактор. Твърдо. Нищо другия път, като за първи път. Абе, Ники, спрати тия Добре. снимки, бе. Чакай да се снимам и аз. Сегашните Играха си тук цял следобед с мачо. чули, бе. Простак. Монитърчета и разни. Ники,